се среща навсякъде около нас. С замърсена храна и мръсни ръце той попада в човека през устата и оттам достига до червата. От червата, по пътя на кръвообращението, вирусите достигат до мускулните клетки, които започват усилено да се размножават и унищожават невроните, отговорни за мускулните движения. В резултат на настъпилата мускулна парализа възникват нарушения в опорно-двигателния апарат, страдат дишането, говора и акта на гълтане. През 1954 година доктор Джонас Салк открива първата ваксина срещу полиомиелит от убит вирусен щам. Прилага се чрез инжектиране. Доктор Алберт Сабин през 1957 година създава полиоваксината, която е получена от отслабени живи вируси и се прилага на капки през устата. С пероралната ваксина срещу полиомиелит ние достигнахме до повече от 2,5 милиарда деца. Rotary International се бори с полиомиелита повече от 30 години и вече е толкова близо до изкореняването на болестта в световен мащаб. Проектът Полио Плюс стартира през 1985 г. при президента Карлос Консека от Мексико. Целта е вакцинирането на всяко дете по света срещу заболяването полиомиелит. Ротари е първата световна неправителствена организация, която се включва в решаването на проблема полио. През 1988 година към Rotary International се присъединяват Световната здравна организация, УНИЦЕФ и Американския център за контрол на заболяванията и превенция. Стартира инициативата за глобално изкореняване на полиомиелита. През последните години към инициативата се присъедини и фондацията на Бил и Мелинда Гейтс. През 2007 година светът на Rotary International одобри и потвърди изкореняването на полиомиелита като най-високата цел за Rotary. В България най-висока заболеваемост е регистрирана през 1947 година. След въвеждането на масова имунизация през 1959 година заболеваемостта рязко спада. Ротарианците показаха какво могат. Всеки Rotary клуб, Rotaract и Интеракт клубовете. Цялото ротарианско семейство участва в набирането на финансови средства за осигуряване на ваксина и подкрепа за програмата. Инициативата стартира своята работа да се имунизират децата на света срещу полиомиелит. Това доведе честотата от полиомиелит да намалее с повече от 99,9%. От 3500 нови заболели случая годишно през 1985 до по-малко от 700 на година за 2011. От 17 януари 2011 година Индия без полиомиелит. От 14 юли 2014 година Нигерия без полиомиелит. Скоро полиомиелитът ще бъде отстранен завинаги. С вашата и с нашата помощ ще можем да направим това някой ден. Някой ден. Толкова скоро.